Хора, по момента си отиваме при Тонито, да му казвам да правим видеоклип, да видим какво ще ни каже. Елате, ще при мене сега. Отиваме при него. Какво гледаш? Гледам нашите видеа. Добре. Искаш да снимам видеоклип, бе? Ти почнеш да снимаш? Ето, бе. Ето ги хората. Ти! Здравейте! Пишете идеи за други видеа, защото ние още не знаем какво да качваме. Да, ето тук Ние едва се сещаме. Тук долу в коментарите. Дай да покажа къде може да коментира. Показвай ти. Долу в коментарите може да коментирате. Чакай да покажа видеото, бе. Ето Ронтор с приятела ми. Ето Ронтор с приятела ми. Влог на хора. Помните елате и тук. Едем пуканки. Моля ви, когато идете, абонирайте се и лайк. Харесахте ли видеоклиповете? Оставете лайки, коментирате, абонирайте се, за да може този канал да се разраства и да може да правим по-хубави видеа. Кучето къде, бе? Така че ни давайте идеи. Сега, ако вие сигурно сте гледали другите видеа, ако сте гледали, много са яки, отидете да ги видите, където ви показваме кучето. И смешни истории. Сега ще ви го покажем. Ето го. Как се обръща? Не се обръща, брат. Ето го там, долу. Гризе пръчка. Яде. Ако нещо яде. Хайде, става. Ела да направим една снимка, да я качим с приятела новото видео. Ела тук да направим една снимка за... Коментирайте дали сте за Барселона или за Реал Мадрид. Нищо ще ме виждате, че съм с Реал Мадрид тениска. По принцип аз съм за Барса. Меси или Роналдо, пишете долу в коментарите. Сега приятеля ми ще продължи. В момента сме на терасата, както сте видяли в рунтура, другия. Но препоръчваме ви да гледате този, защото и двата. Тук ви показваме. Дай да им покажа Гошо растението. Ако не сте гледали, ето го Гошо растението. Гошо растението го кръстихме. Ето това е Петранка. Петранка се казва ягода. Ето почнала е нова да излиза. Петранка ражда. Ева ти тук да си направим една снимка. Ева и там слушай. Ние тук да си направим една снимка, когато едем. Да имаш хубав кадър, брат. Но ясно е, едем по какви. Бате, сега ще им се дояде, брат. Нали Анджи Студио правят като ядат фунис. Да. Така че. Това дете играе в Спартак, аз играе Черна море. Чок ги взел. Възел играе в Атлетик проводя. Елате в мача. Събори 100 приятели. Защото малко ме измозва. Ето така. Ето така да меме! Пишете от кой игра сте, ако искате да направим фен среща. Да направим фен среща. Той е от Провадия. Тук е място, където снимаме в В момента сме в Провадия. Аз съм от Варна, той може и той, ако иска да идва във Варна, така че пишете, ако сте от Варна, ще направим фен среща. Не ви обещаваме кога, така че може да има, очаквайте. Ако сте в Провадия, веднага. Да, защото ако сте от Провадия, то аз може да не съм през седмицата тук и очаквайте... Събота и неделя. Да, събота и неделя или уикенда през лятото. Ако мен няма, значи не съм дошъл и очаквайте ново видео. В кога? Ново видео? Нали си мистер брат? Не знам. Пишете долу в коментарите, например, кога искате да качваме видеа. Всеки ден. Не всеки ден. Добре, ако искате всеки ден
още някога. Да, но да знае, че понеделник, вторник, сряда и четвъртък и петък няма да можем, само събота и неделя понякога ще можем. Не, ако искате, пишете Сега понеделник, просто вторник, сряда, четвъртък и петък в уикенда, когато е лятната ваканция. И ако искате, пишете кой клас сте. Аз ставам четвърти, той става пети. Пишете кога... Ето тук гледаме видео. Ето, вижте, ако искате, ни вижте гледката. Така, да не ви показваме много. Ето слънчоглед, батко слънчоглед. Коста. Тук е приятеля на Гошо. Той се казва Митко. Митко, да, Митко. Растението Митко. Девет. Пишете идеи за други. Тук имаме Тимон Мангала и Жабо телефон на Барбарон от Криската, ако сте го гледали. Сега Мистер Брат ще допълни. Мистер Брат съм аз, както ма знаете. Не знаят, брат, изобщо не те знаят. Искате ли крайница? Ако искате крайница, напишете. Крайница е с вас. И вече завършваме. Искаме приятели. Да, довиждане. Довиждане. Беше неприятно да бъдем с вас. Чао!